колата ми. Какво изобщо правиш тук? Ами, с Стефани се чудехме дали имаш любима мързелградска песен. Тя ще я запише в дневника си. Чакай да помисля. Да. Мисля. Зиги. Мислиш? Мисля. Мисли по-бързо! Мисли по-бързо! Зиги. И коя е? Моя е. Моята песен. И коя е? Моя е. Знам, но коя е? Моя. Песента? Да, точно така. Моя е? Да. Не. Моя е. Обърках се. Моята любима песен се казва Моя е. Ясно. Зиги. Адресът тук е мой и знакът също е мой. И този балон, голям като слон, е мой. Близалките за мен и пилето бе за мен. Градът е мой и площадът е мой, те са изцяло за мен. На мен принадлежи, що ме пред моите очи. На изток, запад, юг, аз не давам, а притежавам и свидло ме зоват. И този инструментал тук също е мой. И подът и таванът са мои. Слънцето в небето е мое. Това се знае, не дай да роптаеш. Да, мой. Добре ме чухте, мои са.